Аз имам компания днес. Ма, не мисля, че мога да ви я покажа. Тоест, мога да пробвам. Орева ми цела нощ. Отвънка всичко. Всичко ми орева. Накрая я взех, изкъпах я и сега си чилва. Това е очевидно домашна котка, която донесе Йоана вчера. Очевидно домашна котка. Ще трябва да се научи да живее на двора. Покажи котото. Какво да му показвам? В смисъл, коте като коте. Седи, изкъпах го и още нервниче. Но е много добро коте. Поне за сега. Но ще трябва да. Ще се научи да живее на двора. Защото тук вътре котки трудна работа. Хайди, ваткото бебе ли е? Бебе е, да. Няма да го гушкам. Няма да му дам и име. Значи изкъпал съм го, обезпаразитено е. Сега ще се научи да живее на двора и да лови мишки. Иначе е безполезно. Ще бъде хранено, ще бъде поено, обаче трябва да лови мишки. Това е сделката. Иначе няма как да стане работата. Много ще е трудно да лови мишки, виж. От друга страна, разбира се, добре с дворните котки. Има една мама коте, за която се грижим с нейните три малки котета и изглежда, че са партия. Просто трябва да се социализира и да се интегрира. То ще му хареса повече навън, отколкото вътре. Какво е на цвят котето? Ами, бяло-сиво. Бяло-сиво малко коте, сега ще го викнем. Пс-пс. Ела, бе. Няма да се протягаме, ела. Ела да те покажем. Някой мога да те иска. Я виж, е тук. Е тук, гледай. Много му се играе. Много му се играе. Играем се. Душица е. Душица е котето. Чувай си. Не играх се. Сега ще ме нападаш ли? На стола ми ли ще се качиш? Не може си такъв буклук да ми се качваш по стола. Напомня ми на моето коте, когато беше малко... защото е малко коте и младжи. Всички малки котите са общо взето доста подобни. Как си, Яни? Само да благодаря. Много добре съм, Яни, братко. Жулето вчера домъкна някакво коте. И това какво дебнеш? Тук няма да дебнеш там. Това е господин Паячко, той лови мухите. Няма да закачаш господин Паячко. И котето трябва да седи на двора, а не да е тук вътре в къщата. Обаче стана е бахти бурята днеска и валяе бахти дъжда. И то оплака света и го взех при мене. Изкъпах го и докато го изкъпа, докато го изсуша мина време. Да не изяде кабелите, само че ми изяде. Няма ти разправам какво, защото отиваме в територията на Стефки, че ако го кажа, ама...